Тяло и Джисън, избора на парче, това е един химн, Person of Jesus на Depeche Mode. Парче, което ако няма характер и ако не се изпее с пауър и с енергия, то просто звучи смешно и нелепо. Сори, смисъл, аз съм виновна, знам. Окей. Не, става просто за вината. Че съм се научила тих си и не знам как върви тъпата мелодия, разбираш ли? Твоята задача е да научиш 5 реда. Да, знам. И 3 тона. След това е някаква излагация. Отивате се в хотела и го репетирате до дупка, разбираш ли? Това трябва да стане. Иначе звучи като някаква приспивна песен. Това е да пееш малко дяволи. Няма чувство в това парче, няма никаква енергия. В смисъл, това, което чух днес на сцената, въобще не ми хареса. Парче ще стане мега. Мега ще стане. Стела е малко отчаяна, защото не си знае репликите, на голяма работа. Така, с момента пе като и аз съм тая, която разваля тъпата песен, разбираш ли? Аз не искам теб да те провалям. И се надявам да си взели полка и да се получи добре на самия лайф. Хайде, де! Моля се заради мене! Хайде, де! Хайде, готова ли си? Стегли се! 3, 2, 1! We're gonna do it! Дами и господа, Стела и Джейсън брат Луис. For the receiver, I make you a believer. Takes a gun, dance for me to the test. Things in your chest, you need to go fast. I will deliver you, no, I'll forgive her. Reach out and touch me. Вашите силни аплодисменти за Джисън и Стела! Уважаемо жюри, нека да чуем вашето мнение за това изпълнение. Мага! Джисън! Днеска имаш празник, знаеш ли? Знам, Мага, това всеки ден. Не, не. Днеска ти е специален ден, специална вечер, защото аз харесах как пееш. Благодаря. И Стела беше добре, изобщо цялата тази история на сцената ми хареса. Айде! Беше много ексцентрично, много ми хареса. Двамата се допълвахте взаимно през цялото време. И определено ви давам кредит за старанието, за вниманието, когато трябва да пеете вярно, и за цялостната визия. Поздравления! Благодаря, Мария. За мен тази вечер при вас визуалното изкуство работи, но аудиоизкуството не толкова. А парчето ви отива
Обаче най-важното е, че двама изтрещяваника се намериха. Поздравление за мултимедията, сценографията, въобще цялото ви поведение беше супер. Аз не мога да разбера защо в България трябва да се крещи или да се говори по-остро, за да почне да се случват нещата. Специално към тебе, Стела. Специално към тебе, Стела, знаеш, че ти бях много ядосан на репетициите. Но ти имаше късмет, че ето с този силен играч направи дует тая вечер. Просто Джейсън. Благодаря за Джейсън. Благодаря, благодаря. Благодаря ти, Стела. Благодаря. Уважаеми зрители, подсещам ви, че линиите са отворени. Подкрепете Стела или Джейсън, или пък и двамата на телефонните номера, които виждате изписани на екрана. Напомням ви, че само вашите гласове могат да ги спасят от елиминациите утре вечер. Чао за сега, ще се видим след малко.